Нощта пребра своите черни дрипи и се скри зад горите дивелейски, някъде задица от Добранище. Зад скалата на чуката се показа едрия сурат на слънцето, което се бе зачервило, като опълска му мале годеш. Като го видя, отдалеко се провикна: добро утро, Георги! Пазиш ли, гледаш ли сливите? Дал Бог добро стано! Пазя, гледам сливите. Ами, попреглаждаш ли моята? Нали знаеш, че съм самичка, па нема кой? Стано, ако ние овдовялите не се сящаме с егисти гусь, то кой се сети за нас? Тъй бе, Георги, тъй бе, а тя моята пущината толкова опустяла, че не само момчетията, ами и старци като ми я дежулят дори. Георги, аз ще върва, че окъснах. Ама Стано, що не да и аз с теб? И без това си нямам работа. Пък как кажеш, Гошко? И ето, че тръгнаха по широкия селски друм. От дума на дума, ето, че стигнаха. И кака Стана първа се провикна. Ето я нивата, ето я и сливата. Тази ли беше твоята, Мастано? Тази, Гоше, тази е под читалището с гъстия клонак. Бре, че тя много увиснала, Мастано. От рожба, Гоше, от рожба, веднъж ни е раждала, дваш ни е раждала, ама се чудо има и откъде да започна. Отгоре ли да друсна, иди отдолу. Ти как ще кажеш? Георги погледнал кака Стана с окото на опитен ловец и казал с много сигурен глас: ама Стано, той така е добре, и инак е добре. Ама най-добре ще аз да прожуля отдолу с пърта, а ти се качиш отгоре да друснеш. Георги, страх ме да не падна да си подви опашката. Не бой се, ме Стано, аз нали съм отдолу. Станке, хвани се за това конче е по-жилов и нема се строши. Ади, продължението от мен. Оркестър Север. Оркестър Север и най-добрият човек от Широка лъка. София, мама, София, всичките янати пият, всичките янати пият и хубав живот живеят. Всичките янати пият, и хубав живот живеят. Sonia, tam ima Vojšovaika, bez pari ще ни вечава. Там има Войшоватика, без пари ще ни вечава.
Mosa pevamo, močape, močape šalite kami, dolarskite mašali. Močapiskite mehani, dolarskite mašali. Može pan сега? Gledam te, mamo, gledam te. Всичките тука живеете, всичките тука живеете, благодарение на нашия оркестър е. Оркестър, малко на цигански оркестър, ама нищо.